Договарям се с Тамат Стаматов да посетя неговата мидена ферма в Черноморец. По телефона научавам, че най-често гледаният канал в дома на фамилията е Агро ТВ. Не казвам това от самохвалство. Просто се оказва още един аргумент да тръгнем с оператора Румен Милошев към малкото черноморско градче. Усещам, че младият мъж много би искал да види по Агро ТВ и хората от морския бряг с техните проблеми в ежедневната битка за оцеляване. А Стамат Стаматов просто един от многото фермери у нас, с малката разлика, че има друга широта на мирогледа, въпреки че не го осъзнава. Основател на идеята за мидена ферма е баща ми. От 73-4 година той е в морето, занимава се с риболов. И той е основният човек, който даде идеята да се правят мидена ферма, тъй като ресурсите на риба в Черно море взеха да се изчерпват и се вижда, че от едни даляни няма как да се гледа семейство. Признавам, че почти нищо не знам за даляните. Спомням си единствено онази култова реплика на Катето Евро от оркестър Без име. Затова с нетърпение очаквам риболова. Колко години така сега сутри? Колко години? 48. Ето смъжът. Това е Тодор Стаматов. Душа човек. Един от най-уважаваните хора в Черноморец. Чест и привилегия е да се качиш в неговата рибарска лодка. Риболовът ми се струва лесна работа. За няма и 2 часа касетките се пълнят с около 100 кг сафрит. Изведнъж обаче си давам сметка, че всяка сутрин да те люлее морето в продължение на 50 години никак не е лесна работа. Дали във вените на тези мъже не тече една идея по-солена кръв? За хората от морето, фамилията и рода са най-важното нещо. Веднага ми правят впечатление имената на мъжете в Черноморец. Стамат Стаматов, Сотир Сотиров, Андон Андонов и така нататък. Просто няма как да ги сбъркаш, даже и след 100 години. Но да се върнем към Стамат. И така през 2007 година била определена така наречената точка, в която да се изгради мидената ферма. Нещата обаче останали в замръзнало положение до 2010-та. 2010 година спечелихме един проект, който направихме разработка за него. Там по точка 2.1. И изградихме една част от мидената ферма. 2011 кандидатствахме с втори проект, с още 2 части и сега полето е 200 декара. Пазарът в началото бил труден. Кое начало, между впрочем, е лесно? Първоначално, като почнахме, България нямаше кой знае каква култура за ядене на миди. Нямаше такова търсене, нали, слаби бяха пазарите. С времето това нещо се промени, нали, рекламата продава. От ресторант на ресторант, от магазин на магазин, нещата се раздвижвали бавно и сигурно. До 2013 година. До 2013 година, докато не решиха да правят пристанище в град Черноморец. Започна изграждането на пристанището, още беше за 5-6 месеца. Сега вече е втора поредна година. Не мога да изкарам 1 кило миди от тази мидена ферма, която да пусна на пазара, тъй като нямаме възможност да излизаме, нямаме възможност да измиваме продукцията, нямаме възможност да работим. Стамат не се изживява нито като герой, нито като мъченик. 32-годишният мъж е наясно, че малкият човек трудно може да победи с лични аргументи голямата държавна машина и лесно попада в омагьосан кръг. Параграф 22. Жалби не съм подал за... То няма къде да подам жалби, тъй като и на нас не е необходимо в Черноморец сигурно пристанище. До сега беше една лодкостоянка, която беше трудно да се представя дори на нея. Сега се, нали, изгради модерно пристанище,
европейски проект, на кой да се оплачи. Добре, ти като работиш по проект, ти така или иначе трябва да си завършиш. Даже два проекта имаш. Как ще приключиш тези проекти реално? Ими, приключвам ги с санкции от тяхна страна. Всяка година търпя санкции за това, че не мога да работя. Тъй като имам технологична, там имам програма, която трябва да изпълнявам, но като нямам възможност къде да работя, как да изпълня. Колкото и да е кораво сърцето на един морски човек, колко дълго може да издържи на подобно напрежение? Оказва се, че може. Надявам се до година нашето пристанище вече да има някакъв статут, да може да се влиза по-свободно, да е действително рибарско пристанище, не е яхтено, както е в момента. Очаквам до година да имам възможност да работя там и да си хем да си покрия задълженията, хем да излезе на някаква нула, защото две години сме загуба. Не загуба ми, под критичен минимум. Потъваме. Изчезваме. Усещане за потъване обаче няма. Стамат с някакво удивително спокойствие посреща трудностите и не смята да се отказва. Дори ни отвежда при свои колеги в Созопол, чиято мидена ферма работи, защото не смята за по-важни своите лични неволи пред проблемите в бранша изобщо. Държавата, всяко едно земеделие има някаква субсидия, при нас това го няма. Също се водим земеделски производители, а за мините субсидии няма. Поминъка на покрай морето е или туризъм, или рибарство, или миди. Няма друго какво да се прави. Този бизнес проблема е от неголямата конкуренция. До толкова, значи, масово има берат са миди от скали и от нерегламентирани места и това всичко излиза на пазара. А ние като производители, държавата не задължава, минаваме през един куп институции и спазваме всички изискани директиви, за да може да излезем на пазара да продадем едно кило миди. На морето сме и не знаем къде сме. Нямаме, например, определени места да кажат, например, тези фирми, които се занимават с рибарство, е тук има места, плащат се там на общината ли, на който ще е, на държавата ли, няма значение, и се установяват е тук. Тези, които се занимават с миди, отиват еди къде си, там има места, например, за да може да... Ние в момента сме никъде. Не е ли достатъчно голямо морето, че за всички да има препитание? И в този ли бизнес държавата някъде сбърка? Морето е голямо, ама пазара е малък. Като направихме нашата мидена ферма, бяхме с пореден номер 004, а сега има 032, мисля. Има още 28 ферми изградени след нас. И далеч по-големи. Ние имаме 200 декара, пък като гледам документацията, най-малката ферма след нас е от 500 декара нагоре. Къде ще ходят тия миди? Трябва влязат на нашия пазар. Има ли опция българската черноморска мида да се изнася в чужбина? Чуждия клиент иска големи количества сега. Ние с капацитета, който имам аз, примерно моята мидена ферма, годишно може да изкара максимум 150 тона. Като дойде един чужд клиент, той ми казва, аз искам 2 тира седмично. 2 тира са по 20 тона, са 40 тона миди. С моите 150 тона за колко? За 4 седмици. Как ще го задържа аз като клиент, като мога да му изпълнявам поръчката? Примерно 2 месеца, да кажем, че 2 месеца ще мога да го поддържа. Другите 10 месеца той какво ще прави? Тук, разбира се, е моментът да попитам за сдружаването. И това е лошо на Черноморието. Уж широко скроение, пък в един момент не може да се сдружи. Все едно рибопроизводителите се сдружат. Има една организация, която лобира за 1-2 души. Нали сме с цяло сдружение. Нали, и ние членуваме там. Защо ние нямаме принос от това сдружаване там? Лобира се за едни определени хора. Добре, тогава не мислиш ли, че в крайна сметка всеки човек си заслужава държавата? След като вие отдолу не можете да бъдете силни, държавата отгоре как да играе по вашите правила? Ама разбира се. Той народ си заслужава управниците. Точно това е. И затова теглим. Учител в земеделието на Стамат е Сотир Сотиров.
Зооинженер, ценител на хубавото грозде и хубавото вино. По комшийски, Стаматови и Сотирови бистрят политиката в земеделието и взаимно се подкрепят. Господин Сотиров е бесен, че държавата не помага на млади мъже като Стамат. Такива като него, със сърце за работата, вече се брояли на пръсти. Да, и на такъв трябва да помогне. Не само не взимал 150 000 декара земя. Понеже имал парите, но не е. Абе, държава, удари внимание на това момче, шо ме мръкне. Създай му условия да почне той. Той като почне, после ще се нареди някакво друго около него. Да, той може да се храни семейство. Създава две дечица, семейство хубаво, две дечица, да им стаде поминък, може да ги отгледа. Изкушавам се и провокирам Стамат. Твърде много ли политика има в сектор земеделие и защо е така? Той ако няма политика, тя няма да е интересно, няма толкова влиятелни хора да се интересуват от земеделието. Земеделието иска работа, а пък гледам, че основно чорбаджиите са в земеделието. Стамат е опитвал по всякакъв начин да намери решение на задънената ситуация, в която се намира, за да оцелее. Резултатът за сега е нулев, или по-точно 1-0 за държавата, в лицето на всичките нейни власти. Логично е да попитаме младия мъж, има ли опция да си стегне куфарите и заедно с семейството, съпругата и двамата невръстни синове да напусне родината. Не искам да замахам останата. Семейството ми е тук, баща. Родителите ми са тук, родителите на жена ми са тук. Искам да се живея в България, какво ще правя в чужбина. В камъка се лежи на място. Но просто на този камък трябва да му се дава малко шанс да се търкаля. Нали? Аз не искам да ги загубя. Да ми аз. Искам децата, внуците ми да растат, внуците ми да ги герам. Стамат Стаматов не разбира защо аз, човекът от равнината, намирам хората от морето за по-различни. Не знам. Аз мисля, че тези проблеми, които ги имаме, ние ги има насякъде. Какво ще е по-различното? И тук има хора, които живеят с 200 лева на месец и във вътрешността на страната пак ги има. И тук има хора, които живеят с не знам колко пари, не може да си прибират парите за деня и във вътрешността на страната ги има. Значи... хората са еднакви навсякъде. Въпросът е да им се дава шанс да се развиват и ще бъдат и по-добри. Да сме доволни на това. Щом толкова е решил Господ, толкова е дал. Да, на Божа работа. От нас, което се иска го даваме. Тръгваме. Тръгваме. Но всъщност оставаме. Завинаги оставаме в морето. Между бляскавите опашки на Сафрида, в нежната и прозрачна красота на медузите, в броеницата на мидите, в окото на изгрева. Радостни и изпълнени с благодат от срещата с тези невероятни хора. Стамат Стаматов, Сотир Сотиров, Андон Андонов и така нататък. До следващия изгрев в морето.